Здравей! Как се чувстваш, когато вече си тук в нашето училище на празника ни отново в училище? За мен беше удоволствие, че приех тази покана. Благодарен съм, че ме потърсиха, че ме поканиха. Както казах, за мен това е една емоция, да усета енергията на децата, да мога да се докосна тях, да говоря с тях, да видя техния пламък. Това за мен си е истински подарък. А ти какъв ученик беше? Какви бяха твоите интереси освен спорта? В интерес наистина до четвърти клас бях много примерен ученик. После, не знам, нещо, случиха се някакви неща, изключиха ме. Имаше такива епизодчета, имаше, но в никакъв случай не съм прекалявал, не съм минал границата, бил съм нормално палко момче. Иначе съм ученолюбив и до ден днешен продължавам да чета и да се интересувам от най-различни неща, да се обогатявам. Все пак човек се учи докато е жив. Това, че като завърши 12-ти клас, означава, че се научи всичко. Твоят баща те е побутнал към бокса. Кое беше нещо, което те накара да продължиш да се занимаваш с този спорт? Той е като наркотик, като ти навлезна и ти си го търсиш. Сега, ако не стана сутринта да тренирам, някакси деня не може да ми тръгне. Просто това си една страт, която няма обяснение. Само човек, който го е изпитал, може да го сподели, да го разбере. Ние разбрахме, че си учил право. Как един боксер решава да стане юрист? Първо, че клишето боксер не ми харесваше. И не смятам, че даден човек, който е завършил право, е нещо повече от мен. И го казах. Просто някаква амбиция такава, нещо различно от спорта. Какво ще кажеш за последната си убедителна победа, която беше скоро? Какво да кажа? Доволен съм от нея. Мисля, че добре се получи. В профи бокса е важно да има зрелище. Зрелище имаше. И изненадах дори себе си, защото много от нещата ги предлагажах така, се едно го познавам 20 години. Всъщност за първи път го видях и не съм даже един ден преди това определих кой ще ме потегне. За какво си мислиш преди да излезеш на ринга? Концентриран съм върху това, което трябва да направя. Това е като един план. Има си развитие на матча, как ще започне, какво трябва да се направи. Аз мисля върху тия неща, как ще протече матча. Разбира се, мисля, има и представителска, има фория, има всичките неща, което и ни стимулира да продължаваме. Ти си един от най-добрите български боксьори и сигурно получаваш много предложения от други държави да играеш за тях, но какво те накара да останеш тук? При мен нещата се степка така, че на 25-6 години имах дете и иска да остана тук. Какви са бъдещите ти планове и какво те очаква от тук нататък? Бъдещите ми планове? Да продължавам същия дух. Така конкретни планове няма да мога да кажа, защото аз не знам. Но искам да продължавам по този начин, по който вървам. Добре, благодаря. Благодаря.